Фотоизложбата Царският некропол на тракийския град Севтополис е посветена на 60-годишнината от членството на България в ЮНЕСКО и на предложеното актуализиране на индикативната листа с включване на 8 тракийски гробници от некропола на столицата на Одринският владетел Сев 3 Севтополис като сериен обект, разширение на вписаната в списъка на световното наследство Казанлъшка тракийска гробница. Експозицията се реализира от Министерството на културата и община Казанлък със съдействието на Националната комисия за ЮНЕСКО. Исторически музей Искра представя и ценни експонати от своите колекции. Автори на фотографиите са Иво Хаджимишев, инженер Стефан Папокчиев, Иво Косев, Стефан Димов. От община Казанлък на откриването присъстваха народният представител Нено Влайков, заместник кметът Михаил Михайлов, главният архитект Георги Стоев, сребъркасева Касева, начални кабинет, ръководители на културни институции в общината, Автори участници в изложбата. Представените в изложбата девет гробници от казалънската котловина са сред най-добре съхранените и представителни образци на тракийската гробнична архитектура, впечатляващи съоръжения, съчетали в себе си както натрупани от векове строителни умения, така и модерни за времето си елементи и техники. Те дават най-ясна представа за многообразието в архитектурно и художествено отношение на тракийските паметници, свързани с погребалните вярвания. Това са гробниците: Казанлъшка тракийска гробница, Кутово погребален комплекс, в надгробна могила Оструша, гробница в надгробна могила Голяма косматка, гробница в надгробна могила Шушманец, гробница в надгробна могила Голяма Гола могила, така наречената Грифоните, гробница в малка Гола могила, така наречената Хелвеция, гробница в надгробна могила, така наречената Сарафова могила. Крън 2, зиден гроб в надгробна могила, така наречената светицата. Изложбата ще може да бъде разгледана в галерия Средец на Министерството на културата в столицата на булевард Александър Стамбулийски 17 до 12 август тази година.